Здравейте, пичове, как сте? Надявам се да сте добре. Аз съм добре доста. Преди малко станах. То не е много рано вече, към 10 часа, но за сметка на това, винаги когато отивам към 3 след обед някъде, този път доста рано дойдохме. Този път съм информирал човек къде се намирам и ако не се свържи с мен до известно време, точно преди да вляза ще му звънна. Разбира се, това е Нако. Защо на него казвам? Защото той е супер ориентиран в горите и така нататък и много добре знае, познава местата, където отивам. Затова на него казах. И днеска сме сериозно оборудвани. Виждате, след малко ще покажа новата придобивка, благодарение на членовете на канала и специално на Естето. Взех каска, най-сетне. И специални поздрави за членовете на канала Сакрата и Естето, двамата топ легенди, така да го кажа. Буквално са част от канала. Поздрави, специални поздрави за тях, както и за новите двама членове Ана Волф и Костадин Ангелов. Добре дошли в семейството. Благодаря ви за членството, наистина много помагате. По този начин най-вече ме мотивирате. Чака ни преход. Между другото, това място за първи път е толкова близо до колата, около 400-500 метра да е най-много от колата. И нека започваме прехода и да видим какво ни очаква. Малко разнообразие, преди да се напрегнем. Хора, този труд, който виждате, се прави изцяло с само един телефон. Ако се чуете как става, само да ви обясня. Оставям някъде стойката с телефона, вървя нагоре, после се връщам, взимам я, оставям я горе, връщам се долу и вървя наново нагоре, все едно от два ъгъла ме снимат. И това го правя през целия преход, за да може да имате кадри от две гледни точки. И със сигурност прехода го минавам с едно 3 пъти. Затова ударете по един палец за този труд. Защото наистина не е лесно.
някой се подпре на него случайно, шанса да тръгнат тези камъни, всичките е голям. Заедно с всички тези, тъй като вие сега не виждате, но наклона надолу е доста голям. А миналия път ви бях показал, ето е камък, който седи на чудо направо. Ето този. Той си е част от самата пещера и държи всички тези камъни. Продължаваме надолу. Това е един от най-опасните участъци, разбира се. Но нека. Искам да ви кажа няколко работи преди да вляза. В такива ситуации никога не опитвайте, ако имате страх от тесни пространства или ако сте паникьосани хора, защото тук е доста тясно и трябва да сте много хладнокръвни, ако ще влизате в пещери. Трябва да вярвате в себе си, защото ако се паникьосате, се ускорява пулса. И по този начин започвате да дишате много по-често, което води до разширяване на тялото, за да може белият дроб да помпи повече. И по този начин ставате като въздушна възглавница и се надувате. Следователно, ако сте в тясно място, може по този начин да се заклещите и да заседнете по такъв начин, че няма измъкване. Затова трябва да сте много хладнокръвни в такива ситуации. Затова влизаме и да видим какво ни очаква. Виждате го, мястото е доста интересно. И това е последната галерийка. Тук съвсем леко са разчистили, но вече явно е станало доста опасно. Продължава със сигурност. Тук буквално мога да се изправя на крака. Трудно може да се загатне дали това е скорошно затрупване. Мисля дали цялото е било затрупано и това място е изчистено от иманяри или само тук това местенце е било затрупано.
Много интересно, със сигурност трябва да си разчисти някой ден. Вижте отвътре един кокъл, със сигурност е стар. Личи си по цвета. Някакъв камък, много красив. Хора, занимаващи се с пещерно дело, могат да кажат как точно се образува в коментарите. А сега искам да ви покажа какво точно видях долу. Много интересно, дано да ни изтърва телефона вътре. Самата дупка продължава. И тук разчистих малко, за да може да видим дали отива надолу. Сега ще включа фенерчето на телефона и ще пробвам да надигна вътре. Защото като пусна камъче и се чува как отива надолу. Та дойде време да излизам. Надявам се да ви е харесало. Отиваме да търсим другите места. По ръба на скалата има други пещерки, които също могат да са интересни. И така. Вижте ги. Буквално седят над дупката. Това когато са копаели и манярите. Вижте. Колко много ситен камънък. Сега едната, ако тръгне надолу, нали знаете какво ще се случи? Ето е целият камънък, ако се изсипе. Вижте. Колко много. Затова е една от най-опасните манярски дупки, тъй като падне ли се вътре, много кокали има между другото. Изглеждат старички. Тия ръкавици ще ги хвърля после и ще измия фенера, всичко, което съм пипал. Има някакво парче интересно, не знам кое има. Ето. Прилича на кокъл, но от какво е? Вижте, тук има един слой. Това мисля, че е обитаван слой, между другото.
Това е най-вероятно обитаван слой. Защото вижте кокалите. Те вече са си вкаменили. Според мен трябва да има археологически проучвания. Прешленче. Но е вкаменен буквално. Това означава, че е доста стар. Свидетелство, че е човешка дейност, тъй като е горяло. Ако бяха само от животни, нямаше да има огън вътре. А тук виждаме въгленчета. Ето ги въгленчетата, т.е. тук е горяло. Огнище може да е. Нещо се чува вънка от 5 минути. Ще изляза сега и ще го заваскам. Добре, мале, кой знае колко неща има тук в тази пещера. Обитавана е. Ако искате, може да дойде трета част, в която подробно може да разгледаме всичко. Сега излизаме, за да видим какво ни очаква в другите места. Ето го мистериозното подземие. И както знаете, аз преди малко да се направя на герой слизах от тук, но сега ще продължим от тук. Сега ще ви покажа нещо, което е много интересно на входа. Вижте сега нагоре как е скалата. Права скала, нали? И тук навсякъде. И вижте и тук. Все едно е зидано с камъни. Виждате ли? Това все едно е било зидано, това цялото. Защото нагоре скалата не е така. А тук са някакви ситни камъни. Вижте. Ей тия. И тук е същата работа. Все едно това е пълнеж. Защото надолу е гладка скалата по стените, а тук е с някакви ситни камънаци. Все едно е пълнеж, буквално все едно е пълнеж. Тук надолу. Тук надолу и ще вървим по ръба на скалата, за да видим докъде ще стигнем. Вижте как място на... Абе, интересно място е. И горял е огън, личи си, стените са черни. Тук има една дупка отгоре, която е интересна.
И това е интересно. Това си едно и рязано. Тая дупчица тук е интересна. Това са две дупки. Това изглежда се едно и взривявано. Защото има две дупки, една тук и една тук. Не знам дали се вижда такава. И така, хора, това беше края на видеото. Като цяло видяхте горе-долу за какво става дума. Надявам се видеото да ви е харесало. Коментирайте, абонирайте се. Няма да повтарям 1000 работи, защото съм изморен. Поздрави за златните членове на канала. Сакарата, Естето и новите Ана Волф и Костадин Ангелов. Да сте живи и здрави. Също всички, които гледат, палеца нагоре, ако видеото ви е харесало и искате още такива видеа. И ако искате да ме подкрепите, може да станете членове на канала. Също Тигъра, Мигъра, Фигъра, Нако от History Hunter BG. Последвайте го, защото и той качва интересно съдържание с Metal Detecting. До нови срещи, хора, пазете се и бъдете здрави. Чао!